Здравейте, хора! Сега ще грабим комунити дей. И тук що би трябвало тук някъде да има това, което търсим много. Shiny грабин! О май гад, това го исках много и най-сетне имаме шанс да го получим. Имам тайна бери, не може да получим още тънки. Ще останем. Окей. И трето. И вече имаме шайни грабин. Добре. Вижте го. Парайса не е толкова хубав, но ще го вземем. Добре, това е за сега, ще ви